Легендата разказва, че някога земята била плоска като тепсия и неприветлива като пустиня. Един ден Господ се е смилил над хората. Повикал народите, разтворил съкровищницата си и започнал да раздава. Морета и реки, гори и планини. Но когато дошъл ред на българите, вече всичко било раздадено. Затова Господ им дал късче от рая.